7 декември 1986 година. Неделен следобед. Животът в малкото градче Стражица тече напълно спокойно, докато не настъпва точно 16 часа и 17 минути. В този миг времето буквално спира. Под краката на хората се отключва мощно земетресение с магнитуд 5,7 по скалата на Рихтер. Очевидци разказват как земята започва да се люлее на вълни, а въздухът мигновено се изпълва с оглушителен грохот и гъст прах. Само за няколко секунди над 15 000 сгради са тежко повредени или напълно сринати. Градският часовник блокира завинаги на 16 часа и 17 минути. Моментът, който разделя историята на града на преди и след. Въпреки че 5,7 по Рихтер не е най-високият възможен магнитуд, епицентърът на труса е изключително плитък, едва на няколко километра под повърхността. Точно това го прави толкова опустошителен. 3 души губят живота си, а над 80 са ранени. Но истинската катастрофа е материална. 80% от жилищния фонд в община Стражица и околните села става напълно негоден за обитаване. Училища, болници, обществени сгради и хиляди домове са превърнати в руини. За броени минути над 2500 семейства остават без покрив над главата си, и то в самото навечерие на тежката зима. Реакцията след бедствието е мащабна. Обявено е бедствено положение, а хората от цяла България показват безпрецедентна солидарност, събирайки над 7 милиона лева от лични дарения. Държавата отпуска огромен бюджет от близо 1 милиард лева за възстановяване на региона. Но за хиляди стражичани реалността се оказва жестока. Тъй като възстановяването отнема години, те са настанени във временни ламаринени фургони. За много семейства това временно решение се превръща в постоянен дом за повече от десетилетие. Едно цяло поколение деца в града израства не в къщи, а в тези тесни фургони. Днес, десетилетия по-късно, Стражица отдавна е възстановена. Но споменът от онзи декемврийски ден остава жив. В центъра на града стои паметник, застинал циферблат, напомнящ за силата на природата. Стражишкото земетресение остава в историята не само като едно от най-тежките природни бедствия в съвременна България, но и като символ на солидарността на обикновения човек и тежките уроци за това, колко крехко е всичко, което сме построили. Едно сурово предупреждение, че под краката ни винаги спи сила, която не можем да контролираме.